Поздрач! Моят живот в семейство Делон от Антони Делон. Издателство Ентусиаст. Син на легенда на френското и световното кино и на свободолюбива актриса, модел и режисьор, Антони Делон повдига завесата над личния си живот, за да ни среща със своето семейство и да ни разкрие всичко това, което се случва, след като микрофоните са спрени и прожекторите изгасени. Той ни предлага разтърсваща изповед за своето детство, за младежките си години, за болестта на майка си, която остава до последния час, и за това как се живее като син на Ален Делон. Но въпросите, които си задава авторът на тази книга, са универсални. Как да превъзмогнеш страховете и разочарованията си и да излекуваш раните си? Как да излезеш от модела на едно семейство, в което любовта става първа жертва и това се повтаря от поколение на поколение? И как в крайна сметка да останеш истински мъж, да запазиш достоинството си и да устоиш на изпитанията на съдбата? Защото, за да простиш, трябва да разбереш и да намериш пътя към баланса и обичта в отношенията с най-близките на сърцето си хора. Този автобиографичен роман не е нито уреждане на сметки, нито интимен дневник. Това е историята на един мъж на 57 години, който анализира раните си, причинени от едно семейство, в което любовта трудно си е поправила път. Антони Делон носи в себе си неимоверната сила на една нежна душа, взривоопасна смес, както за него, така и за околните. Да си син на Ален Делон е тежко, да растеш с него, но без него, да живееш сянката му, когато си надалече. Героят от детството на Антони. Майка му, Натали Делон, е болна от рак. Той прекарва ваканция с нея и децата си в Тоскана на 57 години, когато започва да пише книгата. Историята е обикновена, а темата общочовешка. Запазване на паметта. Нуждата от обич за всяко дете. Антони Делон започва книгата си с описание на погребението на своя кръстник и духовен баща и приятел на Ален, Жорж Бом, журналист и филмов агент. Ален напуска голямата си любов Роми Шнайдер, за да се ожени за Натали, и се развеждат, когато Антони е само на 4 години. След развода той казва, че е загубил всичко – съпругата си и сина си. И Антони като своя баща израства с бавачка, изключване от училище, живее в пансион, майка му много пътува, то е при нея, то при баща си. Синът разказва за Ален, че е нарцисистичен, умира да е харесван. Въпреки че е много красив мъж, той непрекъснато флиртува. Изпада в депресия, стои на тъмно в стаята си, неудовлетворен, горчивина завладява сърцето му. Живее с Мирей Дарк, друга негова голяма любов. Антони им гостува често, по едно време живеят всички заедно в една къща с кръстника и Натали. Мирей се отнася много добре, майчински с него, и той прекарва с нея последните дни от живота й. Антони разказва, че от малък е заобиколен от оръжия и баща му винаги излиза въоръжен. Ален Делон притежава кучета. Има и състезателни коне. Учи сина си да язди и да плува. Построяват ринг и канят боксьори. Антони мечтае да стане боксьор, но става актьор като баща си. Ален кани треньори по тенис и езда. Играе с децата си и ги кара да спортуват. Живеят в лятната вила в Души и основното жилище на Кея Кенеди в Париж, откъдето се откроява гледка към Айфеловата кула. Антони разказва как баща му веднъж наказва децата затворени по стаите си, докато не признаят кой е пъхнал пръст в тортата на масата. Синът често се пита дали баща му го обича. От него наследява раздразнението и гнева. Още един епизод разказва Антони от съвместния живот на родителите си, когато снимат заедно в Самураят. Ален непрекъснато обиждал и унижавал Натали, след това тя го напуска и заради изневерите му. Антони не поддържа връзка с дядо си по бащина линия, а баба му често го чака след училище, за да се види с него. Има много силна връзка с гледачката си Лулу. До 30 годишната си живее с нея и след това я посещава. Поддържат връзка до смъртта й. На 10 години е даден в пансион, бяга оттам. На 13 години открадва мотор, за да се чувства свободен. Последват и други кражби. На 18 години е в затвора за кражба на автомобил. Баща му наема добър адвокат, но за него плаща кръстникът. Ален идва да го види в затвора, но води със себе си личния си фотограф, за да увековечи момента. Той идва и на излизането му от затвора и отново се снима за медиите. Веднага след това го зарязва на майка му. Баща му непрекъснато му липсва. Той за него е всемогъщ човек, с когото не трябва да се води война. На 19
годишен, открива първата си модна линия кожени якета с инициалите си, както и на съдружника си, но те съвпадат и с тези на баща му. Затова Елен го принуждава да спре производството. Антони фалира бизнеса си. Един ден през 70-те Елен Делон се връща по-рано от снимки и заварва дома си президента Жискар д'Естен и го гони, защото е дошъл непоканен. Според него той не е безразличен към Мирей Дарк, с която живее по това време. Антони нарича баща си свещено чудовище. Той обича да лъже, изпитва болка, страдание и гняв. Това го държи и изпълва с енергия. Елен е прочут, но е ексцентричен мъж, с голям талант. Антони има буен характер като него. Смята, че баща му напълно го е изключил от живота си. Ту се карат, ту се сдобряват, но много обича майка си. Стои до нея до края на живота й. Прави филм за последните й дни. Когато баща му е болен с инсулт, спи при Натали и тя се грижи за него. Тогава се разболява и тя. Антони се сдобрява с баща си, който прекарва време с внучките си. Той е отговорен и се грижи за двамата си родители. Преди това е живял безгрижно и свободно. Възражда бизнес с кожени изделия с помощта на баща си. Преди години случайно разбира, че има сестра Анушка и първоначално много ревнува. Тя ще бъде изпълнител на завещанието на баща им. Антони, като първороден син, е отказал да направи това. Приятно четене!